Братя и сестри, нека днес да вземем дарението си. И нека да приготвим дарението си с вяра, че Бог е този, който преумножава нашите ресурси. Той е този, който увеличава нашия потенциал, нашите възможности, така че нашето даване не е основано на обстоятелствата около нашия живот, но на това, което Той е планувал за нас. Ние сеем не чрез виждане, но чрез вяра, брати и сестри, че Той се е погрижил за нас. Независимо в каква ситуация се намираш, независимо в какви проблеми се намираш. Днес Духа на Господ казва: аз съм този, който носи решението. Аз съм този, който носи решението. Вярвате ли го, брати и сестри? Колко от вас искате да ходите в свръхестественото? Колко от вас искате да се движите в свръхестественото? Исус каза на богатия младеж: ако ти искаш да ме следваш в царството ми, моето царство не е от този свят. Нека кажем: Божието царство не е от този свят. Днес ние стъпваме на това, което може да се пипне, докосне и хване. Това е философията на този век. Но Исус каза: моето царство не е от този свят. Ако ти искаш да оперираш в свръхестественото, ако ти искаш да оперираш в това, което се случва горе на небето, продай всичко, откажи се от всичко. Вижте, много хора днес виждат себе си по същия начин като богатият младеж и казват: как мога аз да направя тази крачка на вяра? Как мога да вляза в този свят, където всичко става възможно, където болните биват изцелени, където хората възкръсват, мъртвите възкръсват, където няма тъга, където няма скръб, където няма притеснение, но има вечна радост. Вечна радост! Вечна радост, брати и сестри! И днес този въпрос отново стои пред нас. Готови ли сме да се откажем от зависимости? Готови ли сме да се откажем от сигурността си? Много от нас се опитват по някакъв начин да се подсигурят. Но знаете ли, най-голямата ни сигурност е в Христа. Някой каза: аз трябва да спестя пари за черни дни. Нека ви кажа, в Божието царство има само светли дни. Няма черни дни. В кой свят живееш? Кой моделира твоето очакване за живота? Кой моделира твоето плануване? Божието царство и Словото, което казва, че ако ти издигнеш моето Слово, ти ще бъдеш най-благословен. Не кажем халелуя! Знаете ли, трудно е. Трудно е. Защото Бог днес гледа на това, което имаш. Той не гледа на това, което нямаш. Кажи на себе си: аз ходя от това, което имам, а не от това, което нямам. Моята вяра е основана на това, което аз вече имам, това, което аз вече съм получил в Христос. Исус каза на своите ученици: вижте колко много хора ни следват. Мъчно ме е, как да ги оставя да се приберат гладни? Дайте им да ядат. И вижте, Той предизвика тяхната вяра. Колко от вас искате да следвате Христос? Вие трябва да се приготвите Бог да предизвика живота ви. Той ще предизвиква вашите очаквания. Той ще предизвиква вашите схващания за Него. Той е този, който може да преумножи. Той е този, който може да възкреси. Той е този, който може да изцелява. Той е този, който може да благославя. В кой Бог вярваш? В Бога на този век или в нашия жив цар Исус Христос? И вижте, учениците се погледаха и казаха: ние нямаме нищо, освен тук две риби и 5 хляба. И днес Бог гледа твоята ситуация. Той гледа положението ти. Той буквално знае всичко. Той знае твоите задължения. Той знае през какво минаваш. По същия начин ние виждаме в Стария Завет, когато пророк Илия отиде в Серепта, той срещна тази вдовица. И
Тя каза, аз съм се запътила към смъртта. Но пророкът дойде с Божието Слово. Днес Бог идва със Своето Слово, брати и сестри. Бог днес идва със Своето Слово. Той идва всеки ден, когато ние се събудим от леглата си. Словото на Бога буквално идва като вълна, която се опитва да ни залее, която иска буквално да попие във всяка една частица на нашето съществуване и да каже, аз имам най-доброто за теб. Нека кажем, Бог има най-доброто за мен. Светът ти предлага място в йерархията на нашето общество, но нека ти кажа, Бог има най-доброто за теб. Бог има най-доброто за всеки един от нас. Протигни се с Божието Слово. Ако в Стария Завет пророкът молише чрез Словото на Бога, чрез изговореното Слово на Бога, да изговори съдба, да изговори бъдеще и надежда в живота на тази вдовица, Той може да го направи чрез тебе и в тебе, чрез Сина, чрез Исус Христос, защото Той е нашата надежда. И ние виждаме, хиляди години след това Исус се обърна към учениците и каза, нахранете ги. Днес Господ каза, аз имам храна за теб, за твоето семейство, за твоите деца, храна, която няма никой крадец и молец да я поеде. Вижте, тук ние сме в атмосфера на вяра. Колко от вас го усещате? Колко от вас усещате това присъствие, което ни притегля към неизследимото, към нещо, което е извън нашите схващания, нещо, което не може да бъде описано с човешка терминология, брати и сестри? Колко от вас искате да влезете в този свят на неизследимото, там, където нищо не може да бъде описано? Това е светът, в който Бог оперира. Какво каза Исус? Аз върша това, което Отец ми върши. Колко от вас искате да вършим това, което Исус върши горе на небесата? Това, което Исус декларира горе на земята, на небесата. Вижте, когато ние ходим в немощ, всъщност Божието обещание ние да ходим в благословение. От коя призма, от какво ниво ти функционираш и оперираш? И знаете ли, за съжаление, много християни, те оперират от седмо ниво. Но днес аз вярвам, че това нещо ще бъде отмахнато, брати и сестри. То се отмахва всеки ден, по-малко. То се разпуква тази черупка на религия, тази черупка на беднотия, на липса на вяра. Това нещо се пропуква, брати и сестри. Божието Слово идва като двуостър меч и пронизва, премахва тази заблуда, че ние ще ходим в лишение, в немощи, в болести. Не, брати и сестри! Този дом и ние, и нашите семейства, и този квартал, и този град ще познаем силата на Господа. Необходимо е материал. Необходимо е материя. И аз вярвам, че ние сме подходяща материя. Ние сме подходящ материал в ръцете на Господа, за да може Той да оформи съдове за Негова слава. В Псалм 67 се казва: Господи, осияй ме с лицето си, за да познаят народите Твоите пътища и да бъдат изцелени. Знаете ли, брати и сестри, много от нас трябва да бъдат осияни от Божието присъствие. Знаете ли, когато ние бъдем осияни от славата на Господа, всеки ще погледне и ще каже: аз искам от това. Аз искам от тази вяра. Аз искам от това ходене, което ти имаш с Бога. Аз искам този живот, който ти имаш с Бога. Колко от вас искате това измерение в вашия живот? Аз декларирам Божието Слово днес върху вас. Вие ще ходите в живот, в сила, в благословение. Вие няма да се движите от чуждо откровение, от чужди преживявания, от чужди свидетелства. Вие ще имате вашето лично откровение. Вие ще имате вашите лични преживявания. Вие ще имате вашите лични свидетелства, брати и сестри. Отдайте слава, ако вярвате в това. Омръзна ми да чета кой какво е преживял. Отварям книги и четя. Някой преживя пробив, някой преживя изцеление. И си казвам, седя сред в стаята си, на дивана, и казвам: Господи, до кога ще чета за свидетелства, които са се случили преди хиляди години, или преди стотици години, преди десетки години? Искам моите лични свидетелства, искам моите лични пробиви, искам моите лични благословения, искам моето лично откровение, искам убеждения, които никой до сега е нямал. Искам да
да напише историята за моя живот. И днес, брати и сестри, е нашето време. Днес е нашето време. Най-важното нещо, което ние трябва да хванем, че ние сме в дома на нашия Бог, домът на нашия татко. И тук ние трябва да оперираме в любовта на Бога. Когато сме в дома на нашия татко, любовта е тази, която носи изцеление. Усещам присъствието на Бога. Любовта е тази, която носи изцеление. Любовта идва днес и тя изцелява. Знаете ли, много от нас казват как да се движа в Божията сила. Как да се задвижа в Божията сила. Но вижте апостол Павел какво казва. В 2 Коринтияни, 12 глава, 9 стих. И Господ каза: достатъчна ти е моята благодат, защото силата ми се показва съвършена. Нека кажем, силата на Господа се показва съвършена в немощ. Когато си най-зле, когато минаваш през най-голямата си криза, финансова, емоционална, духовна, Божието Слово днес идва пред тебе и ти казва: силата ми тогава се показва най-съвършена. Вярвате ли го? И вижте, той продължава и каза: и така с голяма радост ще се похваля по-скоро с немощите си, за да почива на мен Христовата сила. 10 стих се казва: за това намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишение, в гонение, в страхове, заради Христос. Защото когато съм немощен, тогава съм силен. Вижте с философията на Божието царство. Когато ти си немощен, тогава ти си силен. Тогава силата на Господа ще експлодира в твоя живот. Когато си немощен, когато преминаваш през изпитания, изповядвай го. Когато лягаш и ставаш, ходиш всеки ден на работното място си, сред семейството си, минаваш през най-голямото си изпитание, тогава кажи: Господи, в тази немощ аз ще преживея най-великият си пробив. Но има опасност, братя и сестри. Едно е ние да се движим в немощ, друго е ние да се движим в унилост. Това са две различни субстанции. В Притчи 18 глава, 14 стих се казва: духът на човека го подкрепя в неговата немощ, но кой ще повдигне унилия дух? Когато ти се движиш в унилост, това е опасно състояние. Господ не може да ти помогне, ако ти стоиш в унилост, братя и сестри. Унилостта е все едно да отпуснеш духовните си мускули, да позволиш на обстоятелствата да моделират твоя живот, да оформят твоето виждане, да оформят твоите очаквания. Това, което Бог е планирал за тебе, то вече минава през филтъра на това, което ти искаш да видиш и да усетиш и да вкусиш. Това вече е липса на вяра. Затова аз разчупвам днес дух на унилост в църквата ни. Днес аз разчупвам дух на унилост, който атакува нашата вяра, нашето очакване. Защото Господ казва: в най-тежкото време, там когато най-много си в най-голямата беда, моята ръка ще се протегне. Моята ръка ще се протегне. Словото се казва: аз няма да те оставя и аз няма да те забравя. Затова, братя и сестри, ние трябва да се запитаме: ако аз съм в немощ и позволявам на духа на Бога да се задвижи в моя живот, казвам ви, той ще се задвижи. Но ако ние стоим в нашата унилост, в нашия мързел и нищо не правим, няма как да се задвижи силата на Бога в нашия живот. Затова аз разчупвам дух на унилост, на апатия, на ленност, на мързел. Нека се надигнем с Божието Слово. Нека се надигнем с Божието Слово, братя и сестри. Искам да направим тази изповед, и с което ще мине дарението. Знаете ли, братя и сестри, започнах да се квалифицирам молитви. Молитви за определени обстоятелства. И аз нарекох една от първите ми молитви, която работя все още. Знаете ли, молитвата ни има сила, когато ние боравим с Божието Слово. И ние трябва да се върнем обратно към
консервативното моление, брати и сестри. За жалост, харизматичността е прокарало една голяма ниша на либерално моление. Ти влизаш в стаята си и започваш да се молиш по всякакъв възможен начин. Какво ти дойде? И Господ гледа и разбира се, че Той може да те благослови, но то няма да промени начинът, по който ти мислиш. Емоционално ти може да кажеш: вау, аз почувствах нещо. Но ако ти искаш трансформация, не кажем трансформация, усещам, че ви изпускам тук. Ехо, нека ръкомахам малко с ръце, нека се задвижим малко. Ако го хванете това нещо, това ще благослови вашия живот, брати и сестри. Ако ти си болен, стъпи върху Божието Слово. Ако ти минаваш през криза финансова, стъпи върху Божието Слово. И аз ви гарантирам, че Той ще се задвижи. Святия Дух се задвижва чрез Божието Слово. Но за жалост, ние виждаме, че хората, християните са научени да се молят без Божието Слово. Те се молят със своите разбирания. И аз разбрах, че съм част от тази гилдия, част от тази тълпа, която се моли както му дойде, както му скимне. Това е религия, брати и сестри. Това е опасно състояние. Това не ни води към продуктивност. Ако ние стъпим върху Божието Слово, ние ще пробием. Халелуя! Вижте, нарекох молитвата си Бог на обещанията. Давид е известен със своите молитви. Неговите молитви бяха псалми, които се пееха. Аз казах: Господи, Ти си Бог на моите обещания. Ти имаш обещания за моят дом, за моето семейство, за моята фамилия, за моята църква, за моите братя и сестри. И когато вие започнете да се молите с такава молитва, казвам ви, неща ще започнат да се променят. Нека се изправим, братя и сестри, и нека се молим заедно с тази молитва. Бог на обещанията. Колко вярвате, че Бог е Бог на обещанията? Халелуя! Нека кажем: Господи, Твоята милост е неследима и Твоите обещания никога не пропадат. Господи, бъди благословен, Ти, който ни успокои и ни даваш тия прекрасни обещания, понеже се подариха на нас тия скъпоценни и твърде големи обещания, чрез които да станем част от божественото естество. Благодарим Ти, че ни даваш силата да излезем от страстите и от разтлението на този свят. Благодарим Ти, че ни очистваш от всяка плътска и духовна нечистота. Благодарим Ти за обещания живот, който е в Христа Исуса. Благодарим Ти, че ни въвеждаш в нашето наследство. Благодарим Ти, че разширяваш пределите ни според своите обещания. Благодарим Ти, Господи, че Ти си този, който ни благославяш и че ние няма да бъдем длъжници. Господи, каквото си изговорил с устата си, това си извърши с ръката си. Както и виждам днес, както и виждам днес, това, което си изрекал за моя живот, за моето семейство, за моята църква, това виждам и днес. Нека да дадем слава, братя и сестри. Халелуя! Халелуя! О!